Когато някой е разсеян... Хем така, хем иначе. Твърде шумен, леко лут... Хайде сега стани. Нарушава правилата... Не, утре, други ден! Рязко сменя състояние... Колебаваш се още 2-3-5 секунди... Може би просто е влюбен... Сериозно? Това моята специалност. Идеално звучи какво? Противоположно се превръща. Точната диагноза от понеделник до петък в Марс и Венера от 17 часа.